Здравейте хора, аз съм Наксо България. Посетете канала на... Чакай. Тогава посетете канала на... И това нашия приятел. Кажи си името, бе. Величко. Така. Днеска ще говорим. Така. А това е... Кажи си името. Това е Митко. Както виждате, ние се прибираме от училище. Пинг. Хора, искам да ви кажа, че това което в момента ще видите, не го насра Митко. Не го насра той. Този не го насра. Насра ли го? Кажи. Не. Добре, не го насра. А ние сме читали сте Село Гиген, където ще има цирк. Само да ви кажа, насра го Николета от втори клас. Значи, ако искате да участвате, елате в Село Гиген, телефонния номер, хващайте ли, че записвайте. Всъщност той ще бъде от 26 този месец, до 26 април, от 3 часа до 6. Телефонен номер 0879332361. Повтарям пак 0879332361. Ако искате или сте го записали... Запиши го направо да се види номер. Да. Погледнете. Това е номера. Ако искате да участвате, елате в Село Гиген. Квартал ми долу на центъра, в читалище Искра Село Гиген. В читалището, и ако сте гигенчанин, елате тук. Моля. Не ви моля. Да видим какво е вътре. Хора, да ви заведем в входа, който прилича на Ако, но по-зле е от него. Хайде да влезем да ги разведем. Хайде. Значи, това е началната стая. Тук не можете да го видите. Неговото колело и стената на основоположници. Чуйте, Марио, как рапира! Направо рапира. Тук е местоположението на Жисованче. Това е стола му, както виждате. Аз сядам на него и се въртя. Акордеон. Той няма да работи, там има сейф. Това е място, където ние пеем. Елате да ви покажа тоалетната сега. Това е тоалетната. Няма да показвам по-навътре. Ето тук те танцуват. Снимам клип. Ако ги виждате, те танцуват тук. Елате да ви покажем горния етаж. Баси, ще вали дъжд, карам си хора. Ако искате, харесайте този клип, коментирайте го, абонирайте се за мен и за. Това беше всичко от мен. Чао!